Поредните ограничения, свързани с мерките против разпространението на коронавируса, този път ще засегнат земеделските производители и търговци на кооперативните пазари, като тези на тържището в Кърджали, където и днес се наблюдаваше строг пропускателен режим. И хората се допускат само с маски. Имаме човек там, който няма маски, ги продава по един лев. А продукцията трябва кога, до кога да си има? Продукцията до сряда вечерта. Трябва да бъде продадена от четвъртък, вече до второ нареждане, пазара ще бъде затворен. Този факт обаче притеснява производители и търговци, като селвер, чието семейство от години се препитава с отглеждане на разсад. А до средата тук ще ги продаде това, което е тук, в оранжерите, които са, какво ще ги правим? Това не са 100-200 корена, хиляди корени. Колко пари сте вложили? Ами вложили сме се, аз с точност не мога да кажа, но ако почнем палатката, семената, разхода до тук е бая. Същите тревоги има и Валентин, който има 10 декара оранжери. Ами 7 оранжери имам по 2000 бройки марули, 14 бройки марули ще съдат. То сега е празникът, най-много сега се търси зеленото, те го спират. Да. И какви загуби прогнозирате? Колко? 14 или марули по 50 стотинки ги смятат с 6000 лева най-малко. В същото време търговци твърдят, че цените на зеленчуците растат нагоре. Увеличение има ли на борсите? Това, което сте... Драстично. Какво е то? Всичко е нагоре. Домати, краста и всичко е по-скъпо. С по колко? С по 40-50 стотинки поне.